Ето колко е голямо значението на знамето като символ. Голямо е значението на символа въобще на една нация, на една държава, на един народ. Георги Георгиев и Андрей Стоянов имаха великото щастие тази година да обявят Светия Животворящ кръст. И на тях, и на всички, които скочиха във водата, призовавам Божията благодат за здраве, благоденствие, щастие, благословен успех и душевно спасение. Честито Богоявление на многоя и благая лета. Амин. Молитва ми си, Отец наших.